kurwa. Esa Gowski, czy ona dycham jak to. Nie ma tej grać. Nie, ja się gąsę. Nie znam. Ja się poruszyłem na sesję. I jako nie pełna biała, ty przy mnie. Co to ty, Misio, si go mutnał? Nie jestem mutnał, Misio. Misio te mutnał. Daj, trzeba go mutnąć. Da mnie unmutnąć. Emi, machnij się od party, to join back. Yeah.
Бах, якия скин, това е най-якия скин на Басти. Ой, сами са сире по време на игра. Фак. Тя ще мине цялата игра докато се сера. Ако някой въобще ма знае как се рее, още докато играх лига. Еми дед вика Крис Мандарин. Още Тони. Кога играх League of Legends още така, кога ми се серей съм по време на игра, стискам като от човек. Аз сера 20 минути, играта 40. Аз имах едно Sony, къде се превръщаш, къде ставаш такова като PSP. Е така, къде се отваряш. Аз го имах този телефон. Бах ти букука, брат, изтървах го веднъж и умря. Тони? Не знаеш ли го този телефон? Къде ти угоря? Аз, майко, не, ако е по-бо, ако имаш разстройство и не можеш да вземеш 54-ката в кенефа, седиш на туалетната през цялото време и си играеш. Оф, то това е атаки, без това не ма и бе, аз тям сера.